Краката. Цялата работа е в краката. Можеш и право нагоре по почета, можеш и надясно по цепката. По цепката не е по-лесно. По цепката е по-лесно, да. Или да пробвам по почета. Пробвай по почета. Имаш стъпчици, имаш много малки хватчици. Става. Давай на крака. Стъпвай високо. Имаш, огледай се. Така. Продължавай да дигаш крака другия. Виж как се намери. Давай, супер. Справяй на този крак, намери му стъпка и справяй. Краката гледай, това е най-важното. Успееш ли да дигнеш десния крак и ще се оправи работа.